Хора, днес ще играя на Call of Duty. Боби, на теб изтегли ли ти се? Хора, чакайте малко. Малко грешка в системата. Не, възикам се. Хора, да не се изтегли. Хора, малко ще го намаля. Намали го, да знаете. 95. Това е гигабайта, бе. На 95% хора. Това е гигабайт. Не, 2 гигабайта. Иначе 95% ти се изтегли. Хора, вижте. Ето тук. Хора, може да снимаме клип как си правим база. И ако искате да си покажем лицето, трябва да гледате новите клипове в YouTube и ще видите. Боби, да си купали? Боби, да си купали? Виж, Боби. Още малко и ще взема ето това. Хора... Какво ново? Що? Не. Хора, купувам си това и ще спирам клипа, ще хора навънка с Боби и оттам ще снимаме. Да знаете.